Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! В миналото лайфче си говорихме много интересни неща за това как вибрациите, мислите и енергията има силата да се превръща, да се сгъстява и да се трансформира в материя. Ако не си гледал предишното ни лайфче, непременно се върни, за да го гледаш и да си го припомниш. Днес обаче ще си говорим за точно обратния път. Възможно ли е материята да се превръща в вибрации? Възможно ли е материята да ни носи вибрационна стойност, макар и много-много след това? Ще си поговорим за едни малко по-момичешки теми и това е умеем ли да пазаруваме, умеем ли да купуваме неща, които имат истинска вибрационна стойност. И дали въобще се замисляме, когато купуваме някакви неща, когато взимаме решения, дали се замисляме именно за тази вибрационна стойност и плътност, която в последствие материята има способността да ни даде. Много хора, които наричат себе си духовни, като че ли по някакъв начин отричат света на материята, отричат материалните неща около нас. Аз лично съм човек, който вярва и е уверен, че човека на новото време еднакво добре, еднакво силно владее и света на духа, и на невидимото, и света на материята, защото всъщност няма място за отричане. Двете неща представляват съвкупността на абсолютно едно и също нещо. И да, ние така или иначе сме духовни същества, които обаче обитаваме материя, защото всичко, което е около нас, е изградено от материя. И това е едно от предизвикателствата на съвременния човек – да се чувства комфортно с нещата, които има около себе си. Но, вчера бях в Пловдив, имахме прекрасни йога практики и едно от момиченцата дойде и ми каза нещо, което много ме така развесели. И тя ми каза така: ти ми каза, че когато се чувствам зле, когато сваля гарда, трябва да направя нещо хубаво за себе си. И аз казва, отидох в мола и започнах да пазарувам. След което се прибрах от дома. И след първоначалната лека еуфория на това, че уж съм направила някакви неща за себе си, всъщност се оказа, че аз не се почувствах по-добре, а точно обратното. Почувствах се много по-зле, отколкото преди това, защото освен, че нищо не се промени в моето вътрешно състояние, всъщност бях похарчила една купчина пари. Ето това е момичешкото нещо, прекрасни и слънчеви хора, за което много ми се иска да си поговорим днес. Умеем ли така да пазаруваме, така, когато се налага да харчим парите си, че след това те да ни връщат вибрационна стойност? Защото, както ти казах, духа и материята, те са двете страни на едно и също нещо. И ако ние сме предизвикани в съвременната динамика, в съвременната лудница, в която живеем, да успяваме да съхраним баланса, да съхраним тишината в себе си, то целта на всички тези неща не е да отидем в пещерите и да медитираме от сутрин до вечер, а точно обратното. Да се умеем да направим именно тази реалност, в която пребиваваме, малко по-духовна, малко по-красива, малко по-осмислена и малко по-осъзната. Та, какво правим, когато много често решаваме да си купим неща? Когато влезеш за да пазаруваш, независимо дали го правиш в интернет, виртуалното пространство или отиваш в някой магазин или просто разхождайки се по улицата, всеки път, когато тръгнеш да пазаруваш от нискочастотната вибрационна позиция, т.е. ти искаш да си купиш нещо, защото смяташ, че това нещо ще повдигне духа ти и настроението ти, но ти тръгваш да пазаруваш от нискочастотната вибрационна плоскост. Невъзможно е, когато ти се чувстваш зле и купиш каквото и да е, ти след това, благодарение на това нещо, да се почувстваш много по-добре. Тоест, обикновено ще се случи, не винаги, разбира се, точно това, за което ми разказа това прекрасно момиче вчера в Пловдив.
Каза, след това, след временната така лека еуфория, се почувствах дори още по-зле, защото вече осъзнах, че съм похарчила много пари за неща, които въобще не са ми нужни. Тук не говоря за това да пазаруваш неща, които наистина са важни, необходими и нужни, а простото пазаруване, наречено шопинг-терапия. Няма как да работи, защото прекрасни и слънчеви хора, момичета, особено към вас, когато се впуснеш да пазаруваш, защото се чувстваш зле, ти няма как да привлечеш нещо, което е различно от това, с което си тръгнал като намерение. Тоест, ти искаш да си купиш нещо, защото се чувстваш зле, но ти ще привлечеш към себе си още и още такива усещания. Всеки път, когато пътувам някъде по света, знаеш, че аз пътувам изключително много, хората ми казват: представям си какви невероятни неща си носиш от буквално целия свят. И аз винаги казвам, да, наистина си нося изключителни неща, но те в повечето случаи са неща, които ми носят вибрационна стойност много-много дълго след като съм се завърнала от съответното пътуване, на което съм била. И онова, което ме насочи на мисълта да си поговорим днес именно за това, умеем ли да пазаруваме и какво си купуваме, когато купуваме някакви неща, е всъщност, когато сутринта реших да си направя любимия ми японски чай, любимата ми японска сенча, аз съм невероятен фен на много-много качествения чай, а японците са превърнали, че е пиенето в истинско изкуство. И когато аз стоях в Япония, аз си донесох половин куфър пълен с чай, чайове, които пия до момента и на които се наслаждавам истински много. Но ето това е нещо, за което похарчих наистина много голяма сума пари. Това е една много специална за мен чаша, защото я купих от една много специална провинция в Япония, където има добив на злато. Тази чаша е направена с 24 каратово злато и те там са превърнали това в истинско изкуство. Дори можеш да си купиш кекс, който отгоре целият покрит в много-много фин пласт злато. Изобщо тази чаша е нещо, което, да, тя беше много скъпа, но всъщност, когато се замисля за стойността, която ми дава години след това, за спомените, в които ме връща, за удоволствието и насладата, за усещането за изобилие, което ми дава тази чаша винаги, когато я използвам. Да, за повечето хора може би това ще бъде просто една красива чаша, но за мен това е нещо много повече, защото аз не похарчих пари, за да си купя материя, а похарчих пари, за да си купя материя, която в последствие ще ми връща вибрационна стойност. Усещаш ли какво имам предвид? Да, красотата вътре в човека, колкото по-красив ставаш отвътре, колкото по-красиви са твоите мисли, чувства, емоции и вярвания, толкова повече тази красота започва да се проявява и навън от теб във всички неща, които има около теб. И всеки един от вас това нещо го е усетил. Но в последствие нещата, с които ние избираме да се заобикаляме, нещата, които избираме да бъдат около нас, те отново се трансформират във вибрации. Те отново имат силата да ни връщат стойност. И много повече бих повдигнала духа си с това да взема нещо, което съм купила в период, в който аз съм се чувствала много добре и нещо, в което съм въплатила изключително приятни спомени и усещания. Защото всеки път, когато взема любимата ми чаша от Япония, тя наистина ме изпълва с чувство за благоденствие, изобилие, връща ми добрия спомен. Сега си помисли, какво въплащаваш в материята, която взимаш, когато купуваш, тогава, когато се чувства зле, за да си оправиш настроението. Когато си кисел, когато ти е криво, каквото и да си купиш, ти, това е подсъзнателно, в мозъка ти правиш връзки и всеки път, когато видиш това нещо, което си си купил, но ти не си се чувствал добре, тези връзки в мозъка ще бъдат изпълнени със съдържание и те на едно подсъзнателно ниво ще ти върнат онзи спомен и онова усещане за това, колко зле си се чувствал тогава.
Когато бях в Коста-Рика, онова, което си донесох оттам, беше музика. Прекрасна музика, която ползваме до ден днешен. Това са много, много дълги години. И дори когато използвам много често тази музика, която съм си донесла от Коста-Рика, разказвам на хората спомена за това как избрах точно това нещо на един местен, много интересен музикант. Когато бях в Австралия, си донесох мед. Нещо, което имам и до ден днешен и което една малка лъжичка буквално ме връща в спомените. Когато бях на островите Фиджи, си донесох един много специален аромат. Аромат, който всеки път, когато сложа в моята аромалампа, той е аромат, който е местен специално за регион от едни цветя, които ги няма никъде другаде, освен на остров Фиджи. И всеки път, когато капна от това етерично масло в аромалампата, аромата за това нещо ме връща истински в моето приключение. Ето това имам предвид, когато ти казвам да не си купуваш материя, да не си купуваш материални неща, а да си купуваш вибрации. И това е първото нещо, с което е добре да въплатиш всяко едно нещо, което... Тук, разбира се, не говоря за ежедневните неща, които купуваме и за нуждите, които покриваме с тях, а за тези неща, които избираме да купуваме за дома си и които знаем, че те ще имат много дълго време на съприкосновение с нас. Каква ще бъде вибрационната стойност? Колко дълго време ще се наслаждавам на това, което избирам да купя в момента? Ето това са много важните въпроси, които е важно да си задаваш всеки път, когато решаваш да избереш нещо. И тук изобщо не става въпрос за това да си купуваме евтини неща или скъпи неща. Тук става въпрос за това колко много и колко след това ще се наслаждаваш истински на това, за което си решил да похарчиш пари, да си купиш нещо. И когато ти си вземеш нещо, което във времето ще ти връща вибрационна стойност, ще те връща в твоите спомени истински, тогава всъщност това нещо се е превърнало в безценно. И тогава цената, която си платил, е напълно оправдана. И тогава цената, която си платил, ти се връща многократно във времето. Точно както е, както ми споделяте, когато решите да подарите медитация на някого, вие знаете, че му я подарявате веднъж, но той след това ще я ползва много дълго време в годините, защото когато човек влезе в медитация, той хармонизира своите усещания и истински повишава своите вибрации. Добре, вече разбрахме едно много важно нещо. Винаги си задавай въпроса преди да решиш да вземеш нещо. Каква вибрационна стойност ще ми носи в бъдещето? И ако ти осъзнаеш, че това нещо много ще те кефи, много дълго време, тогава е по-добре да си купиш по-малко на брой неща. Може би да са малко по-скъпи, но да ти носят истинска наслада напред във времето. Обаче, аз искам да се върна на това, с което започнах и момиченцето, прекрасното, с което разговаряхме вчера в Пловдив. Какво да направиш, когато ти е криво и ти искаш да повдигнеш настроението си? Вече разбрахме, че да похарчиш едни пари в един мол или някъде по улиците, в магазините, много често няма да ти донесе онзи резултат, който си искал и който си търсил. Така наречената шопинг терапия, която все повече съвременни хора практикуват, всъщност се опитва да навакса вътрешен дефицит. Такъв вътрешен дефицит се опитват да наваксат всички онези външни проявления, като пушенето, прекомерното пиене на алкохол, прекалено многото пазаруване, прекалено многото стоене пред екрана на телефона или монитора на компютъра и всякакви други леки зависимости, които ние дори не осъзнаваме. Но всички те, както и шопинга, се опитват да наваксат някакъв вътрешен дефицит. И знам, че си го пробвал. Колкото повече се опитваш да наваксаш с външни неща вътрешен дефицит, толкова повече започваш да усещаш онази празнота вътре в теб. Тук изобщо не ти говоря за това, че
материята няма никакъв смисъл от нея, че ние трябва да я отричаме, че ние трябва да се отречем от нея и че трябва да я обърнем гръб. Не. Тук става въпрос именно за този много здравословен баланс. Баланса между красотата във вътрешен план и във външен план. Защото едното и другото са двете страни на едно и също цялостно нещо. На една и съща цялостност. Какво да направиш, когато усетиш, че тръгваш да наваксваш именно такъв вътрешен дефицит с някакви външни проявления? Това може би е времето истински да попиташ себе си от какво имам нужда. Какво именно в този момент имам нужда да наваксам? Какво е това, което трябва да дам на себе си? Какъв е този вид енергия, топлинка, която ми липсва? И тогава именно е важно да се погрижиш за теб. Обаче не за външното теб. Не като си направиш ногтите, косата или просто отидеш да си накупиш много торби с вещи. Поредните вещи, които отново няма да ти донесат онази вътрешна стойност, от която си имал нужда, когато си се впускал да го правиш. Тогава именно момента е да се зададеш въпроса: какво е онова, за което душата ми купнее? Какво е онова, от което имам нужда наистина във вътрешен план? Може би имам нужда да проявя някаква истинска грижа за мен самия. Може би имам нужда да поспра. Може би имам нужда да променя нещо в пространството около мен. Може би имам нужда да си дам малко внимание. Може би просто имам нужда да седна и да изпия чаша чай или чаша любимо кафе насаме със себе си. И да попитам себе си какво е именно това, за което купнеят сетивата ми. Може би това е времето, в което истински да се свържиш с теб и истински да покажеш обич и отношение към самия теб, но не към външния си облик, а към вътрешната си страна. Може би е време да помедитираш. Може би е време за някакъв прекрасен аромат, който да направиш около себе си. Може би е време за свещичка. Може би е време за 15 минутки с любимата ти книга. Даваш ли си тази обич? Даваш ли си тази топлина и грижа на самия теб? Така както би я давал на любимите ти хора. И онова, което казах на момичето от вчерашната ни среща, беше именно това. Прекрасно и слънчево момиче, имаш нужда да се заобичаш. Имаш нужда малко да възстановиш здравословната си връзка с самата теб. Обичам и харесвам себе си е именно твоята практика, от която имаш нужда в момента. Да възстановиш връзката, защото прекрасно и слънчево същество, всичко, което се случва в живота ти, е благодарение на онзи съвършен бленд на взаимоотношения, които създаваш между теб и теб. И когато във вътрешен план ти се чувстваш неудовлетворен, с каквито и външни стимули да се опиташ да го наваксаш, ти няма да почувстваш това вътрешно удовлетворение. Може да си подариш най-скъпата и луксозна екскурзия. Може да си купиш най-скъпите и лъскави неща. Можеш да затрупаш дома си с най-футуристичните неща, но те няма да ти донесат онази истинска радост, за която купнее душата ти. Можеш да направиш нещо съвсем мъничко за теб, като просто чаша вкусен ароматен чай, такъв какъвто обожаваш да пиеш. И точно това да е нещото, което да ти донесе много по-голяма стойност от материалните неща. Защото материята има стойност само тогава, когато тя може наистина да ни върне вибрации, когато наистина може да ни заведе на място, където истински да се почувстваме по-добре. Да, от една страна, нашите вибрации, мисли и чувства създават нашата реалност. Те се материализират, те се трансформират, те се сгъстяват и се трансформират в материя. От друга страна, нещата, които има около нас, нещата, с които сме обградени в ежедневието,
са нещата, които на съзнателно и дълбоко подсъзнателно ниво ни връщат вибрационна стойност. Много ми се искаше да се замислим и да провокирам сетивата и вниманието ти именно по тези теми, за които мисля, че не сме си говорили до момента, но те са толкова важни. Материята има стойност само тогава, когато ти носи истинско вътрешно удовлетворение. А истинското дълбоко вътрешно удовлетворение се случва тогава, когато започваш да постигаш здравословна връзка между теб и теб. Не между теб и любимия ти човек, не между теб и твоите приятели, не между теб и колегите, не между теб и каквито и да са външни неща. Онзи съвършен бленд, онази съвършена хармония и смесица от взаимодействие между теб и теб. И ако усетиш, че в този аспект нещо ти липсва, значи е време за медитацията «Обичам и харесвам себе си», защото тя ще ти върне онова усещане за женската ти същност, за високовибрационната ти същност и ще отвори сетивата ти да се насладиш истински на всички онези неща, които имаш вече около теб. Много често нямаш нужда от нищо ново. Много често имаш нужда да събудиш именно тази съвършена, съкровенна връзка, която се намира дълбоко вътре в теб. Ще сложа линкчета към практиката, защото тя е скъпоценна, защото това наистина е практика за цял живот. И ако усещаш, че нещо лекичко ти стържи, именно сега е момента отново да си върнеш дори кратката медитация, 15-минутната практика. Аз започнах именно с нея деня си тази сутрин и наистина почувствах огромната вътрешна сила, огромното вътрешно вдъхновение само с 15 минутки грижа за мен, която направих. Нека да е истински меден, нека да е много вълшебен денят ти и винаги преди да подходиш да вземеш нещо. Не го прави, за да може то да навакса вътрешен дефицит, защото си зле. Защото когато си зле, ти само можеш да привлечеш още от същото. Аз си помисли, ще ми донесе ли това истинска вибрационна стойност във времето? Или просто ми е нужно мъничко да се погрижа за себе си именно в този момент, да си покажа вниманието към самия мен. Именно понякога това е малкото нещо, от което имаш нужда, за да направи деня ти възхитителен, като моята чаша прекрасен японски чай. Точно такъв ти пожелавам да бъде деня ти. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!